отмениха отмяната на мерките за големите магазини. След като сутринта им позволиха да работят на площ до 300 квадратни метра, в късния следобед премиерът разпореди да останат затворени. Причините и реакциите в емисията сега. Започваме. За първи път от началото на епидемията минахме границата от 9000 хоспитализирани. Има и скрита заболеваемост. Много хора пращат един член от семейството да се тества, който е най-зле, който има нужда от болнично лечение, останалите въобще не се регистрират. 44-то Народно събрание, което започна работа на 19 април 2017 година, приключи работа днес. Равносметката. Среща на върха на лидерите на Европейския съюз за първи път и с участието на новия американски президент Джо Байден. Новините на живо. Опасно за здравето. Капсули с райски газ се оказват хит сред тинейджерите напоследък. Продават ги за стотинки в интернет. Забелязах, че от известно време има такива патрончета, както ги наричат децата, навсякъде, особено около пейките, около кошчетата за буклук. Най-голямото морско задръстване. Корабът, който заседна в Суетския канал, спря други 160 кораба. Опашката стига до Индия. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосиф. Добър вечер. В рамките на часове разрешение и после забрана за работа на големите нехранителни магазини. Единствената различна мярка от затварянето през ноември трябваше да падне с указания на икономическия министър, които бяха обявени днес на брифинга на Националния оперативен щаб. Разхлабването на мерките за нехранителните магазини обаче предизвика гневна реакция от страна на ресторантьорите, които заявиха, че това е дискриминация. Няколко часа по-късно, по нареждане на премиера Борисов, указанията на министъра на икономиката бяха отменени. Новината за разхлабването на мерките зарадва търговци и клиенти днес по обяд. Според мен мерките ги одобрявам, да, някъде работят магазините, но в тези 300 квадрата не мога да си представя, че този асортимент би могъл да се побере. Всъщност още в понеделник някои търговци намериха начин да избегнат ограниченията, като въведоха онлайн търговия и плащане на каса, както и търговия на открито. С новите указания се узаконяваха някои вече съществуващи практики. Министърът на икономиката обяви днес преди обяд, че вече ще могат да работят самостоятелни обекти и магазини за нехранителни стоки в търговските центрове и моловете, до които има директен вход от улица или паркинг. На второ място, магазините, които визираме с нетна търговска площ над 300 квадратни метра, предлагащи нехранителни стоки, могат да продължат своята дейност, като обособят и ограничат по подходящ начин търговска площ, достъпна за клиентите в размер до 300 квадратни метра. Ресторантьорите обаче реагираха гневно на разхлабването на мерките за нехранителните магазини и го определиха като дискриминация. Няма никаква медицинска логика в това решение. Има икономическа. Ами, ако наистина... В момента сме в пика на заразата, в най-големите бройки. В същия този момент се разрешава на определени обекти да работят, намалявайки площа си, но със същия капацитет, с който са работили до сега. Тоест, преди са работили на 100% с определени хора, сега намаляват капацитета си, за да стигнат под 300 квадрата и същите хора пак ще влизат вътре, а същото време заведенията са затворени. Ресторантьорите недоумяваха и как така, когато заведенията работят, има изискване да е с 50% от капацитета им, а нехранителните вериги ще започнат работа с намалена търговска площ, но с 100% от клиентите си. В късния следобед, по нареждане на премиера, указанията на икономическия министър бяха отменени. Решението е взето с оглед на равнопоставеност между отделните браншове, както и заради краткия срок на предстоящо действие на мерките до края на март. А сега ето и картината на разпространение на заразата през последното денонощие. В
25,6% от направените тестове показват наличие на COVID-19. Това прави 4375 новозаразени при 17120 тествани. Здравните власти отчитат, че няма недостиг на болнични легла в страната. Въпреки, че надминахме пиковата 14-дневна заболеваемост от есента, системата издържа на натоварването. Силистра е една от областите с най-много заразени на 100 000 души, над 900. Там вече се налага да мислят алтернативни начини за увеличение на леглата. В този фургон в двора на болницата в Силистра след дни ще бъдат настанявани болни с COVID. Леглата в лечебното заведение не достигат. COVID-корпуса от модулен тип ще има място за 50 души. Ще има и 3 реанимационни легла. Най-важното е, че така подсигурено с и медицински газове, вакуум, въздух, кислород. Това е начинът да се обособят инфекциозно болните в една отделна постройка. За трети път в последните 10 дни в Бургас увеличават болничните легла. В момента са заети 96% от наличните. Маските на открито вече са задължителни, а непълнолетни нямат право да са навън след 20 часа. Факта, че ние от началото, края на миналата седмица и началото на тази седмица, първи пресякахме границата от 900 случая на 100 000 заразени за последни 14 дни. За пръв път от началото на епидемията минахме границата от 9 000 хоспитализирани. Близо 750 са в тежко състояние. 320 остават свободните разкрити интензивни легла, като поне две трети от тях са в столицата. Ако позволим грубо неспазване на мерките, ние имаме възможност, хоризонт, да удвоим 2,5 пъти броя на случаите, броя на приетите, броя на починалите. В момента има тенденция за задържане на заразените около 4000 дневно, но това може да е временно явление. 14-дневната заболеваемост в страната наближава 700. По ръст на смъртните случаи вече сме на второ място в света. Високата смъртност, според председателя на оперативния щаб, се дължи поне отчасти на скритата заболеваемост. Много хора пращат един член от семейството да се тества, който е най-зле, който има нужда от болнично лечение, останалите въобще не се регистрират. Има цели компании, които са по 10-12 човека, това го знам със сигурност. На този етап, според здравния министър, е рано да се преценява, ще се удължават ли мерките. Считаме, че те дават някакъв резултат поради спиране на възможността за такова ексцесивно разпределение и разпространение на заразата. Продължават разговорите за осигуряване на допълнителни количества ваксини. Поставените дози у нас вече са над 401 000. От днес вече е създаден съвета от експерти по акушерство и гинекология. До това решение се стигна заради увеличените случаи на заразени бременни жени. Сега за една опасна тенденция, която набира популярност сред децата и младите хора. Дишане на райски газ. Така наречения райски газ предизвиква краткотрайна еуфория и дори халюцинации. Но може да бъде и доста опасен, а не е включен в списъка с забранените вещества. Йоана Миланова говори за проблема сега. Тази градинка, която се намира в близост до две столични училища, често намират празни капсули от райски газ. Вещество, което предизвиква различни емоции, смях и по-силна чувствителност в хората, когато го вдишат. Продължителността на този ефект е от 2 до 3 минути, но честата употреба може да нанесе увреждания, особено на подрастващите. Този газ се използва в медицината при анестезия. От Агенцията по лекарствата подчертаха, че може да се използва само в лечебни заведения от квалифициран персонал. Малките капсули обаче се продават свободно в магазините и в интернет и намират приложение в сладкарството. Във Франция обмислят забраната им за продажба на малолетни. Може да видите тези малки капсули в други столични паркове. Забелязах, че от известно време има такива патрончета, както ги наричат децата, навсякъде, особено около пейките, около кошчетата за буклук. Райският газ се използва в медицината, а малките флакончета с него имат приложение и в сладкарството. Поставят се на различни видове шприцове. Употребяват се обаче не само в украсата на торти.
Това е така наречения наркотик на бедните, не защото е точно за бедни, а защото е много лесно достъпен, много ефтин. Намираме обяви за продажба на капсули райски газ в известен сайт за търговия. Струват между 70 стотинки и 1 лев за брой. Питаме продавач дали капсулите са тези, от които ти става забавно. Той потвърждава и уверява, че са най-силните. На въпрос дали има някаква опасност от употребата, продавачът ни убеждава, че не е вредно. Специалистите обаче са на друго мнение. Нищо, което повлиява мозъка и въобще някоя функция на организма, не може да е безопасно. И опасността, която може да предизвика това, е да настъпи едно задушаване, тъй като се измества кислород от белия дроб и се замества с този райски газ. Също така е установено, че при продължителна употреба може да доведе до абстиненция, до пристрастяване. Райският газ фактически унищожава витамин B12 в тялото им, който е абсолютно необходим за нервната система. И има даже случаи с хора, които са имали там парализи, гърчове, всякакви такива работи, защото са прекалявали. В действителност продажбата на тези капсули не е нелегална, но има европейски страни, които вече обръщат внимание на проблема. Една френска депутатка от Северна Франция, която е установила, че този проблем вече е доста голям за техния регион, ще предложи на парламента във Франция просто тези патрончета зарядни да не се продават свободно на малолетни. Капсулите обаче у нас все още са достъпни свободно и в търговската мрежа. От Агенцията по лекарствата съобщиха за посвета и у нас, че когато става въпрос за медицински цели, райският газ не е разрешен за свободна продажба в аптеките, нито онлайн, защото може да се прилага само от лекари със специално оборудване. Каква е причината за снощното убийство в Стара Загора? Собственик на фирма за бързи кредити застреля в офиса си 37-годишен криминално проявен. Разследването сочи неуредени финансови отношения. Извършителят е задържан и е признал, прокуратурата ще иска постоянно задържане. Стрелецът и убитият се познавали отдавна. Двамата имали съвместна дейност от няколко години, основно бързи кредити и заложна къща. Вчера, малко преди убийството, се скарали заради установена липса на пари. При скандала собственикът извадил законно притежавания си пистолет и с един изстрел убил на място Станимир Иванов. Причината за стрелбата е неуредени финансови взаимоотношения между извършителя на деянието и на пострадалия, като между тях двамата е възникнал инцидент и вследствие на този инцидент е прераснал в тази стрелба. Убитият Станимир Иванов е с богато криминално досие. Известен е като един от разпространителите на дрога в Стара Загора, свързвана и с палежи на автомобили. Името му нашумя през 2016 година, когато се барикадира в дома си и хвърляше по полицаи коктейли Молотов. Затова е осъден на лишаване от свобода и излиза преди 3 години от затвора. Стрелецът Владимир Василев е съсобственик с брат си на фирма за бързи кредити. Не е криминално проявен, а приятелите му го описват като уравновесен човек. Към момента се изключва версията да е действал при неизбежна самоотбрана. Ще бъдат назначени експертизи. Значи в жертвата беше намерен нож в дрехите му. Само това мога да кажа. Владимир Василев е направил пълни самопризнание, оказва и съдействие на разследващите. Образувано е досъдебно производство по смисъла на член 115 от наказателния кодекс, който предвижда лишаване от свобода от 10 до 20 години. Собственикът на фирмата за бързи кредити е с постоянна мярка задържане под стража за 72 часа. 44-то Народно събрание приключи работа днес. То започна да работи на 19 април 2017 година. От 2009-та този парламент е първият, който изкарва мандата си до край. Това Народно събрание беше ръководено от двама председатели. То смени сградата с надписа «Съединението прави силата». В днешния последен работен ден, 25 март, Благовещение, по традиция председателите на парламентарните групи направиха своята равносметка. Вижте. С 487 заседания, 24 от тях извънредни, завърши работата си 44-то Народно събрание. Депутатите в бурни дебати и размяна на реплики приеха за тези 4 години 520 закона. Закривам 44-то Народно събрание. В заключителното си обръщение от ГЕРБ призоваха за повече единство и по-голям консенсус в следващия парламент. Подчертаха, че няма партия, която да е в състояние да управлява сама след изборите. От първите дни на следващия парламент ГЕРБ ще положи усилия
за възстановяването на нормалния диалог, както между партиите, така и между различните институции. Готови сме да подадем ръка и да работим за национално единение, дори и с риск да платим политическата цена за това. Лидерът на социалистите Корнелия Нинова коментира, че едно от достоинствата на БСП в този парламент е, че са останали опозиция. Но обликът на всяко народно събрание се дава от мнозинството. Мнозинството на ГЕРБ и Обединени патриоти официално и плаващите мнозинства с други парламентарни групи неофициално отхвърляха грубо и без аргументи нашите предложения. От Обединени патриоти смятат, че с участието си в това управление са разбили досегашния модел и са показали, че ДПС може да не е политически балансьор. Обединени патриоти не просто участваха във властта, не просто посрещаха предизвикателствата и решаваха едни задачи, които злободневното ежедневие им задава. Ние се опълчихме на инерцията и на натрупаните десетилетия негативни тенденции. Лидерът на ДПС Мустафа Карадайъ и повечето от депутатите му не присъстваха в залата. Той не говори от трибуна, а публикува декларация, в която се посочва, че днес приключва унижението на това народно събрание и че искат да се сложи край на оставането във властта като самоцел, както се случвало през последните 11 години. От партия Воля оцениха присъствието си в 44-тия парламент. С поведението си тук опровергахме всички фалшиви новини за нас, които опонентите ни тиражираха преди 4 години и по време на предизборната кампания, а и след това да и до ден днешен. Показахме на вас и на всички българи, че може да има различни депутати. Председателят на Народното събрание Цвета Караянчева закри последното заседание с благодарност към доброволците в предстоящите избори. Пожела на всички да не забравят, че и след 4 април ще живеят заедно. Нека не забравяме следния цитат от Евангелието на Лука. Всяко царство, разделено против себе си, запустява. И всеки дом, разделен против себе си, пада. По традиция 44-то народно събрание завърши с обща снимка, този път не на стълбите отпред, а в пленарната зала. Тече видеоконферентна среща на върха на лидерите на държавите от Европейския съюз. Основните теми са пандемията от COVID-19, разпределението на ваксините и отношенията с Русия и Турция. Очаква се по-късно тази вечер в срещата от Вашингтон да се включи американски президент Джо Байден. Българският премиер Бойко Борисов също участва в срещата. Сега на пряката ни скайп линия е Десислава Апостолова. Здравей! Има ли вече новини и ако не, какви решения очакваме? Добър вечер от Брюксел! Срещата продължава и в този момент очаква се Джо Байден да разговаря с европейските си колеги някъде след около 15 минути. Те ще обсъдят, разбира се, бъдещето на отношенията между Европейския съюз и Америка. А иначе очаквано пандемията от коронавирус е основна тема на тази среща. Всъщност евролидерите обсъждат и разпространението на ваксините. Знаете, вчера пък Европейската комисия прие ограничения за износа на ваксини от Европейския съюз към трети държави. Българският премиер Бойко Борисов ще подчертае на срещата, че фармацевтичните компании трябва стриктно да спазват своите договори, а също така стриктно да спазват количествата и сроковете, които са обещали на държавите. Очаква се също така лидерите да дадат зелена светлина и на така наречения зелен сертификационен вакцинационен сертификат, който се очаква да стане факт до това лято. А позицията на България е, че подкрепяме с въвеждането на такъв сертификат, като разбира се, той не трябва да води до дискриминация. Очаква се също така лидерите да обсъдят и отношенията с Русия, а в момента те разговарят с шефката на Европейската централна банка Кристин Лагард за ролята на еврото в световен мащаб. Благодаря, Десислава Апостолова, за виртуалната среща на върха на Европейския съюз. Сега, още от нея, от кореспондента ни в Брюксел, имам предвид, Европейския парламент отхвърли днес поправка в доклада за напредъка на Република Северна Македония, в която се говореше за провокативни изявления от страна на български правителствени представители по исторически въпроси. Еврокомисарят по разширяването призова София и Скопие да удвоят усилия за постигане на взаимно приемливо решение по откритите въпроси. Да видим. В
поправката, която беше отхвърлена, се призоваваха българските власти да спрат с провокативните изказвания въпреки предизборната кампания. Първо, тази поправка, която беше внесена в последния момент от социалистите и зелените, намирам за изключително скандална. В доклад за напредъка на страна кандидат да се напада по този отвратителен начин страна, пълноправен член на Европейския съюз, и в същото време да се говори, че другата страна била зряла и умерена. Когато имаме случаи на толкова много дискриминация, на толкова много обиди, заплахи. По време на дебата в Европарламента, комисарът по разширяването Оливер Вархей каза, че двустранните споразумения на Република Северна Македония с Гърция и България трябва да се прилагат добросъвестно от всички. Докладчикът за Република Северна Македония, българският евродепутат Илхан Кючук, призова за възстановяване на доверието и диалога между София и Скопие. Двете страни трябва да започнат по-чести срещи. Аз мисля, че има нарушение на нарушаване на диалога. Освен това, трябва да има имплементиране и оценка на предприетите действия. Това е от изключително значение, за да убедим и ние в сериозността на намеренията си западноевропейските партньори, а и Република Северна Македония да даде още един шанс на процеса. Еврокомисията се надява преговорите с Скопие и Тирана да започнат до края на юни. Българските евродепутати са скептични, че до тогава двете страни ще разрешат споровете помежду си. Днес е националният празник на Република Гърция, 200 години от избухване на гръцкото освободително въстание през 1821 година. По този повод сградата на Националния дворец на културата в София се отсвети тази вечер в синьо и бяло, цветовете на гръцкото знаме. На този ден е редно да си припомним и българското участие в гръцкото въстание. Произведените в чин генерал-началници на българската кавалерия и пехота и хилядите доброволци българи воювали за свободата на християнските народи срещу Османската империя. В Атина днес тържествата се проведоха без публика, но с високи гости от цял свят. Поздравления изпратиха българските премиер и президент. Днес нацията празнува, заяви гръцкият премиер Кириакос Мицотакис при издигането на националния флаг на Акропола в Атина. След близо 400 години турско управление, през 1821 гръцки революционери се вдигат на въстание и с помощта на симпатизанти от Великобритания, Франция и Русия извоюват независимост през 1832. На днешната церемония присъстваха британският престолонаследник принц Чарлз, чийто баща принц Филип е роден на остров Корфу, руският премиер Михаил Мишустин и кипърският президент Никос Анастасиадис. Емануел Макрон отмени визитата си заради затварянето на райони във Франция. Страната беше представена от министъра на отбраната Флоранс Парли. Чуждестранните гости положиха венци пред гроба на незнайния войн. Съгласно историческата ни отговорност, в тези трудни времена нашата битка е за защита на общественото здраве и социалната сплотеност. Най-голямата сила на нашата нация е единството и солидарността. Последвалият военен парад беше без зрители заради пандемията. Американски и френски изтребители прелетяха над гръцката столица на фона на изострено напрежение между Атина и Анкара. В поздравително послание, излъчено по гръцката телевизия, американският президент Джо Байден заяви, че двете страни са по-близки от всякога и споделят еднакви ценности като свобода, човешки права и върховенство на закона. Трети ден вече Суецкият канал е блокиран. Заради лошото време там заседна огромен товарен кораб и се натрупа огромна опашка от 160 кораба, които искат да преминат от червено към Средиземно море. Това истинско морско задръстване вече достигна до Индия, а забавянето на доставките покачи цените на някои стоки. Сравняват го с изхвърлен на брега кит. Точно толкова трудна е операцията по преместването му. Трети ден плаващия под панамски флаг товарен кораб Ever Given е блокиран в причините на Суецкия канал. Причината – пясъчна буря, при която екипажът губи контрол. Контейнеровозът е един от най-големите в света, висок е 60 метра, дълъг е 400, колкото Empire State Building, тежи 220 000 тона. Това е един наистина голям кораб с 20 000 контейнера на борда. Някои от тях са празни, но други са пълни с стока. Ако не се намери начин да бъде премахната земната маса, в която е заседнал, ще се наложи част от товара да бъде свален, а това ще бъде изключително трудно от логистична гледна точка. От компанията собственик се извиниха за създаденото неудобство. Корабът плава от Китай и трябвало да пристигне в Ротердам.
За да изпълнят изискванията на клиентите си, транспортните компании са длъжни да изберат най-бързия възможен маршрут. За стоките от Източна Азия това е Суецкият канал. Ако той е неизползваем, последствията ще се усетят от мнозина. Оптимистичният сценарий е за поне още 2-3 дни работа по освобождаване на кораба. Реалистичния – няколко седмици, в които новото трасе на Суецкия канал да не може да се използва. Преминаването е възможно по старата част, което обаче отнема 11 часа повече. Това ще повлияе на доставките в Северна Европа. Ще се отрази и на цените на редица стоки. Вече се отчита поскъпване на петрола. За 2 дни котировките на черното злато са се повишили с 5%. През канала минават 12% от световния товарен трафик и 30% от морските превози, включително петролни танкери. И от проблемите на Суецкия канал към проблемите на прохода Шипка, където в продължение на няколко часа днес движението беше ограничено. Причината за това е, че товарен автомобил е излязъл от пътното платно и буквално е увиснал от мантинелата. Заради това в двете посоки на прохода се образува сериозна колона от автомобили. Специализирани машини изтеглиха тира и движението бе възстановено в късния следобед. Водачът на камиона се е разминал само с оплаха. Прекратиха акцията по издирването на изчезналия фрила сноубордист. Повече от 7 часа спасители и доброволци претърсваха улия Американката, но съди от 34 годишния мъж не бяха открити. Заради лошото време и очакваното след това затопляне, което ще повиши лавинната опасност, акцията ще бъде подновена най-рано след 10 дни. Това означава, че шансовете изчезналия мъж да бъде намерен жив са почти нулеви. Над 30 души планински спасители от София, Благоевград, както и доброволци, огледаха и провериха участъка, където огромна лавина падна в неделя. Със специална апаратура са сондирали в снега, който на места е с дебелина от 3 метра, но следа от загубилия се сноубордист няма. Поравахме с няколко детектора, които не са създадени за това нещо. Надявахме се да прихванем телефон или метал от борт. За момента просто нищо не може да предприемем повече от това. Въпреки че от вторник спасителите имат приблизителните координати от мобилния оператор на изгубения сноубордист, периметърът за претърсване е твърде голям. Координатите са доста, обхващат доста обширен район с граници около 80 метра квадрат. 80 метра, което е много. И в момента там има тонове сняг. И 2 дни работи телефона на човека и няма нито една организация в България, която да дойде да засече един телефон и да каже, това са координатите, идете там. За какво говорим? А близки и приятели на изчезналия мъж казват, че той не е бил рисков сноубордист и нямат обяснение защо е излязъл в опасната зона извън пистата. Според мен адреналина го е привлекал, за съжаление. А въпреки трагичния инцидент и всички предупреждения за опасност от лавини, и днес в ски зона Картала имаше скиори и сноубордисти, които се пускаха извън пистите. Днес е Благовещение, един от най-големите християнски празници. Архангел Гавриил съобщава на Дева Мария, че ще роди Божия син, спасителят на света. Днес празнуват и много именици. Благовест, Благовеста, Благой, Благо и Блага, да са живи здрави. А в Банско и Разлог от няколко дни се грижат за първия щъркел, пристигнал миналата седмица. Времето е студено и щъркелът не може сам да си намира храна. Птицата обаче вече няма да е сама, защото днес на Благовещение в курорта пристигне и втория щъркел. Това обикновено е съпругата. Винаги така става, а времето се затопли. Вижте репортажа. От над 60 години камбанарията на църквата в Банско е дом на семейство щъркели. Преди дни, за да подготви гнездото си за ново потомство, в Банско се завърнал мъжкият. Сняг и студ обаче посрещнали символа на пролетта и новия живот. Щъркелът беше сам жален, тъжен на върха на гнездото и направихме една публикация, но много обикновени хора, рибари, дори имаме и рибарския магазин, фирми се включиха по 2-3 кг даряват риба. Всеки ден му режеме и му занасяме. Сред първите дарили риба за бедстващия щъркел били запаленият рибар от Разлог Борис Пъргов и братята Иван и Мирослав Керанджиеви. За Коледа получихме нови въдици и имахме веднага улов с тях. Дойде пролета, а пък още има сняг в Банско и той няма откъде да си набави храната. Ние му дадохме риба, защото имахме. За хората от Банско, щъркелите, които живеят в града, са символ на надеждата. Надеждата за по-добри времена, за край на тези ограничения, мерки, вируси, смърт и надежда за цялото човечество. В гнездото на семейството щъркели миналата година са се излюпили 4 малки.
Олимпийският огън за игрите в Токио беше запален. С това беше поставено и началото на щафетата, която символично тръгна от тренировачен център край АЕЦ Фукушима, използван за база на спасителите след ядрената катастрофа преди 10 години. Факелът ще премине през всичките 47 японски префектури. Заради пандемията игрите бяха отложени за това лято. Отново заради COVID-19 на церемонията по запалването на Олимпийски огън не беше допусната публика. По пътя на щафетата все пак се събраха зрители, но спазваха дистанция. Така се разделяме. Сега започва Гласовете на България с водещ Марина Матева. Приятна вечер.